Здравейте! Днес ще ви покажа как правя лучник. За тестото ни трябва една чайна чаша и половина хладка вода, едно пакетче мая, суха, може и с половин купче обикновена мая, за да се активира, добавяме малко брашно и малко захар. Разтъркваме и оставяме за 10 на минутки да се активира. През това време може да си нарежем лука. Към брашното и водата към водичката с маята си прибавяме една супена лъжица кисело мляко, една супена лъжица олио, и започваме да добавяме брашно. Като аз ще отмеря колко брашно ще сложа до тесто. До тук съм сложила 350 грама и е време да сменя бакалката с шпателка. Сега в случая аз ще добавя сол предварително, тъй като моята сол е на зърна на морска сол, не смляна, и да може да се разтвори от топлината. След като минат около 5 минути и омекне хубаво лука, може да махнем капака, тъй като вече е полуготов, да може да се изпари водичката. И през това време да се подготвим поправките. Аз слагам червен пипер, черен пипер, чубрица, куркумата я слагам за цвят и полезност, тъй като с черния пипер е много полезна за организма. По никакъв начин не променя вкуса на ястието, дава по-приятен цвят. Към края на пърженето на лукът добавяме приправките.
Разбъркваме. И дозапържваме до изпаряване на всичката водичка. След което ще оформим лучника в тавата и ще го оставим още малко да втаса. Ето как изглежда напълно готовата смес. Виждате? Няма водичка вече. Чува се вкус. Чува се звук на пържене, защото е само на мазнина и е добила много приятен цвят и аромат. На дъното на тавата слагаме олио, размазваме го добре, обилно количество, както виждате, за да не залепне тестото. Тестото ни е втасано доста. Сипваме го и премесваме съвсем леко, за да оформим. След като оформим тъпка, взимаме точилката и точим на кръг. Прехвърляме в тавата. И премахваме излишното тесто. Това тесто ще използваме за похлопаче. Сипваме си сместа. Разпределяме. Обръщаме си тестото. Като после краят на тавата ще я почистя с мокра кухненска салфетка, мокра обикновена салфетка, каквото намерите под ръка. Сега ще си оформя копачето или капачето и ще оставя да почине тестото още малко. Включвам фурната. Когато загрее, вкарвам да се пече, като преди това намазвам с едно яйце хубаво и може малко мазнина в яйцето разбитото да сложа.
за блясък. Абсолютно може да надупчим няколко места. И оставам да си почине. Тази кърпа я ползвам за тесто, затова ползвам нея. Оставям за 15 минутки да втаса, докато загрее фурната. Сега ще намажем лучника с яйце и олио, след което ще го изпечем във фурната на около 180 градуса, горен и долен релтан. По желание може да користим лучника с някакви семена, сусам, малко семе, кой каквито обичам и има налични вкъщи. Аз в случая ще сложа един микс от семена, за да стане по-апетитен и полезен. Ето моите, които в момента. Те се държат контролирани семки. Сусам, чия, малко семе, не чия, малко семе, ледено семе, кафяво и жълто, бял и черен сусам. И това е. Поръсвам се. Разбира се, че може и без тях. Става достатъчно красиво и вкусно. Виждате как се надигнал и втасал. И слагаме сухата фурна да се изпече. Изваждаме готовия лучник. Напръскваме с малко вода. Съвсем малко капчици, докато още гореща. И покриваме с кърпа да се запуши за 10-15 минутки.